Добро утро, скъпи зрители на Code Fashion. Вие гледате Здравословно с Силвия. Днес Българската православна църква чества един от най-хубавите празници – Боговещение. Честит празник на всички именици. Ще си поговорим за темата мястото на храната и науката за хранене в съвременната медицина. Като гост по темата съм поканила една много красива, очарователна млада дама, която е хранителен терапевт, професия, която не съществува в България. Затова ще бъде много интересно да разкаже повече за себе си и какво всъщност точно представлява хранителният терапевт. Здравей, Ади, добре дошла. Здравей, Силва. Благодаря ти за поканата днес. Много се радвам да споделя малко, колкото мога от познанията си. Хранителен терапевт е, да, за България това е нова тема. Моята цел е по принцип да работя с научно доказани методи, които подпомагат всеки индивидуален човек е един индивидуален казус и те подпомагат Те са насочени, предполагам, по определен специфичен начин. Всеки човек е индивид. И най-важното е ние да подхванем един човек и да му изградиме начин на хранене и начин на живот, така че той да оптимизира здравето си, самия здравен процес в организма. Да стане максимално функционален, максимално така да се каже. Функционален, да. Ти си завършила колежа по холистична медицина в Лондон. Какво всъщност разрешава британското законодателство в тази посока? Какво може да правят хора като теб, които завършват първо подобни колежи по холистична медицина, второ, които придобиват подобни титли като хранителен терапевт? Аз казах в началото на предаването, че всъщност в България такава професия не съществува. Прокрадва се термина нутрициолог или нутриционист. Ние сме една стъпка по-напред. Вие сте малко по-различни да хранителните терапевти от тях. Да. Точно това ми е интересно да ми кажеш как законово, къде е вашето място законово? Имаш ли право, например, да работиш с лекари, с клиники? Точно, участваш ли в такива екипи? Какво се случва? Доста клиники, частни и държавни, всъщност канят като консултанти хранителни терапевти, за да може да помагаме на техния процес на лечение. Добре. До някъде. Лекарите стигат до едно ниво, но те виждат, че вече има възможност, където хранителни терапевти могат да подпомогнат лечението на един човек допълнително. Ако може, т.е. да резюмираме, пациентите в Англия или въобще в другите европейски страни, а и въобще в цял свят, където подобни практики са позволени и са все по-разпространени, пациентите всъщност получават две рецепти, така да се каже. Едната рецепта е насочена към това те да приемат фармацевтични медикаменти и лекарства най-обща. Втората е свързана с това да... Стил на хранене и начин на живот също така, защото те са много съвместни. Това е холистичната гледна точка на този вид подпомагане на здравето. Много интересно звучи. Аз много се надявам в България диалога по тази тема да започне, защото ние доста изоставаме. Но мен ми е интересно, извън клиничната практика, която имаш, ти имаш основание, всъщност се занимаваш с пациенти не само в комбинация с лекари, с техните лекуващи, GP-та и така нататък, ти можеш и самостоятелно да практикуваш. Да, би ли ни разказвал някакъв интересен случай, който ти имаш в твоята практика с частни клиенти? Като консултант в клиники с лекари, аз също така работя консултант към по-здравословни места за хранене, така да кажем. Имах клиент Джуд Ло, например. О, страхотно! Той е знаменитост. Ние сме модна телевизия, така че за нас това е интересно. С него той имаше едно представление. Всеки ден идваше при нас, за да изготвиме, според зависи от деня, смудита и сокове, за да може той да се изявява по-гърмогласно, така да кажем, на сцената. Тоест, според неговото натоварване, ти преценяваш какъв вид храна той да приема. Да. Всичко това наистина е много интересно. Аз искам да те попитам нещо, обаче, което скоро прочетох. Функционалната медицина започва много сериозно да се развива. В Америка, разбира се, започва да навлиза в Европа. На какво ниво е това? На какво ниво се намира в Англия функционалната медицина? Хареса ми, че ме питаш този въпрос, защото аз точно това започнах наново да уча. Аз съм вечният студент, така ми викат близките. Супер. Навлиза, много, много навлиза в Англия това, защото това е звеното, което събира науката за хранене, но и медицината. Всъщност това, което в началото обявих, тема на нашата рубрика, мястото на храната и науката за хранене в съвременната медицина, най-вероятно ще се окаже точно функционалната медицина. Аз знам, че много световни авторитети на медици и лекари оглавиха точно това ново течение на функционалната медицина.
Това е много интересно. Всъщност, какво е бъдещето? Виждаш ли го в тази посока? Ами да, благодаря за въпроса. Част от нещата, аз които учих, това са анатомия, патология, физиология също така. И мога да разчитам тези тестове и също така мога да разчитам симптомите на клиента, за да мога да препоръчам други функционални тестове, с които да помоля GP-то да пусне да изследва или да препоръчам вече специфична лаборатория, която да ги извърши тези тестове, за да може след това по-конкретизирано да разработиме план за подкрепане за здравие. Да. Прекрасна информация, прекрасни новини. Аз виждам, че наистина това, което е много важно, вече е осъзнато. Храната е част от съставката за нашето здраве. Голям ключ. Голям ключ. И е хубаво, че всъщност съвременните медици и лекарите това наистина го осъзнават и функционалната медицина всъщност ще бъде това звено, което ще обедини усилията на науката за хранене и съвременната медицина. Да. Аз ти предлагам традиционно в рубриката ми, показвам някои от моите вкусни, здравословни, бързи и основно сурови рецепти. Днес искам да направим едно песто с теб. Може би думата по-точната е разядка, защото песто предполагам, че има малко по-различен смисъл. Но така или иначе, от теб ще очаквам като хранителен терапевт накрая, когато направим разядката, да кажеш на нашите зрители за какво тя би била полезна за тях, като имаш предвид комбинацията от всички тези вълшебни наистина храни, които ще сложим. За нашата рецепта използваме спанак, около 100 грама. В случая аз използвам това е бейби спанак. Сега, ако може и да не направя много извън работа, ще бъде добре. Всъщност това е основата на нашата разядка. Слагаме около 100 грама спанак, пресен. Добавям конопен протеин, няколко лъжици. Обикновено слагам 3 или 4. Съм голям фен на конопния протеин конкретно. Той за какво е полезен? Ами, последно време има този дебат дали протеина, растителния протеин или животинският е по-добре освоено от тялото. Да. Ами, конопния протеин конкретно много лесно се освоява от тялото, много лесно се използва и е доста по-здравословен животинските продукти. Увеличават киселеността в организма, която води до други заболявания. А растителният протеин не увеличава киселеността. Той прави обратното. Добавяме, в случая аз съм подбрала ядки от бадеми, които предварително съм накиснала и активирала, и също така орехи. Така че имаме 50 грама от орехите и бадеми, сурови. Полезни мазнини. Полезни мазнини, да. Те имат и фибри в тях. Богато на фибри. Много е важно да добавим и сушени домати. Аз слагам около 10 домати сушени, които използвам естествено и соса, който те си пускат, когато ги накиснете, защото стават по-леки за обработка. Добавяме и аз изцеждам сок от целина за осоляване. Предпочитам да използвам сок от целина, който всъщност дава този солен вкус на края, а не добавям рафинирана сол. След това продължавам с подправките. Копъра е много подходящ за тази разядка. И разбира се, от тук нататък са останалите, които са по желание. Щипка чесън е много подходяща за подобна разядка. Не знам, ти правила ли си нещо подобно? Да, доста различ пак сурови и веган версии на. Добавям и кимион, между другото. Кимиона е много полезен за правилното усвояване на хранителните вещества в червата. Много добре се усвояват. И малко черен пипер. И съвсем малко лимон. Естествено, по желание може да сложите и повече. Вече наистина е въпрос на вкус. И сега предстои да видим какво ще се получи от нашата смес. Сега остава да видим какво ще се получи от нашата смес. Мисля, че е напълно готово. Ще ти асистирам. Благодаря много. Аз така ще го поставя.
Всъщност, както обичам да казвам, когато приготвяме сурови десерти, най-големият плюс е, че винаги можеш да добавяш в процеса на приготвяне. Това, което се получи от рецептата, изключително полезно, много вкусно, освен това хранително. Може да се използва като добавка към сандвичи или към гарнитури за различни ястия. Може да се направят крекери, например. Крекери, да, задължително. Дори понякога, както знаеш, аз обичам да си хапвам листа от марула и си го направя на ролка вътре с пълнеж вид разядка. Много приятен като снак става. Това конкретно мога веднага да ти кажа, че е доста полезно за сърдечно-съдовата дейност. Кажи за нашите зрители, които биха искали да забъркат подобна разядка, подобна смес, за какво би била полезна тя? За сърдечно-съдовата дейност подкрепа, костната система и за балансиране на мазнините, мазния профил на... Липидния профил, благодаря. Имаш предвид, ако човек има повишен холестерол, ще го нормализира. Също така и кръвно налягане може да се нормализира. Понижава и високото кръвно налягане. Хубавото при тези храни, че те винаги успява да намерят начин дали да повишат или понижат конкретния маркер, дали е кръвно налягане и холестерол, защото това са чисти продукти. Естествен. Аз обаче съм убедена, че тази разядка е подходяща и за хора, които нямат абсолютно никакви здравословни проблеми. Така че възползвайте се, опитайте. За нас ще бъде много приятно, ако ние по някакъв начин сме успели да ви бъдем полезни. Наслаждавайте се на този хубав празник и тази хубава неделя. Останете с Дами Канят и до следващата седмица. 100% сурова веган разядка от спанак и конопен протеин. 150-200 грама суров спанак, 10 броя сушени домати, 50 грама сурови орехи, 50 грама сурови бадеми, 1-2 супени лъжици конопен протеин, сокът от половин изцеден лимон. За вкусяване: щипка кимьон, щипка черен пипер, чесън на прах или люспи, копър на ситно. За усоляване: 50 мл изцеден сок от стръковете на целина или сол по желание. Thank you.